Който не работи, не трябва да яде. Когато Галинка се зажени, нейната майка поръчваше на старите сватове. Мамината дъщеричка не е научена да работи. Пазете ми я, не й давайте метлата, къщата и двора да мете, защото ще напраши очите. Не й давайте менците, вода да носи от чешмата, защото нейното рамо е крепко и не е научено да мъкне пълните менци. Сложете под главата и пухена възглавничка, защото тя е научена да спи на меко. Старите сватове се спогледаха, но нищо не казаха. Обещайте ми, че никога няма да й кажете лоша дума, защото нейните уши не са научени да слушат лошите думи. Колкото за лоша дума, не дей си тръгожи. В нашата къща такова нещо няма. Поговори стария сват и се качи в каруцата. До него се намести свекървата, а отзад седнаха Галинка и младоженецът. Отеглиха за друго село. Ди! Вечерта, щом пристигнаха, свекървата запретна ръкави и приготви вечерята. Ах, каква чевръста жена е тая моя свекърва, също като майка ми. Добър живот ще живеем тук. Навечеряха се хубаво и легнаха да спят. Сутринта стария сват се дигна рано и събуди всички. Хайде! Ставайте да вървим на нивата! Какво ще правим там? Ще копаем царевица. Смутика ли? То се знае, че смутика. Аз няма да дойда. Леле! Но защо? Защото мотиката е тежка, а аз не бива да дигам тежки работи. Остави я, нека разтреби къщата и приготви ядена за до вечера. И тук трябва човек. Отидоха домакините на нивата, а младата невеста остана вкъщи. Докладне се излежаваше. Като се дигна, тя усети, че е изгладняла и започна да търси нещо за ядене, но не намери нищо в тенджерите. Нищо не ми са оставили, забравили са ме. Викна тя и влезе в градината да погледа цветята. Ах, че хубави цветя! Викна тя, почна да ги къса и мирише. Малките пчели летяха бързо от цвят на цвят и радостно крълчаха. Тези пък защо и са се разбързали? Викна тя и тръгна към близкото черешово дърво. Той прекара деня си. Вечерта тримата работници се върнали объркани от работа, хапнали от умора. Свекървата грабна менците и донесе вода в кладенеца. Накладе огъня, сложи картофи в тенджерите. Набързо приготви вечерята. Когато вечерята беше готова, свекървата покани всички. Вечерята е готова. Галинка се намести първа. Свекърът взе покачата и я раздели на 3 парчета. Едното даде на жена си, другото на сина си, а третото остави за себе си. А на невестата?
Тя не е гладна. Който не работи, не бива да яде. Калинка прекая по устни, нацупи се, заплака и влезе в стаята си. Цяла нощ не можа да заспи от глад. На сутринта се повтори същото. Тримата работници отидоха да съдят зеленчукова градина. Галинка не поиска да тръгне с тях. Слънцето пече много, ще почернея. И този ден разгаданата невеста не пипна нищо. Намери под една паница краешник сух хляб, оставен за кучето, изяде го и пак се изразяваше до вечерта в градината. И нали не донесе вода да я полее, хубавите цветя почнаха да векнат. Късно вечерта тримата работници се върнали, пак капнали от умора. Свекървата навъсена хвърли мотиката и донесе вода от кладенеца, набързо приготви вечерята. Когато вечерята беше готова, седнаха да вечерят. Свекърът отново взе богатата и я разчупи на 3. Защо не даваш хляб на невестата? Защото който не работи, не трябва да яде. Защото който не работи, не трябва да яде. What's up you will see in Bulgaria? What's up you will see in Bulgaria?